Само секунда, че нещо... Представи себе си, докато той намери презентация. Не, тя не се стартира, аз я намирам. Докато успеем да го включим, коя съм аз всъщност и защо си струва да чуете някой, който може би е най-младия в залата в момента. Работя от 2011 година, конкретно с здраве и с хора. И винаги съм чувала така доста остри представения. Не, това е за медицината. Ти си много малка, не дей да ходиш там. И благодарна съм за думите, които казахте преди малко. Искрено се усмихват по цялото време, докато ги слушах. Защото все повече аналогичните методи влизат в медицината и се радвам, че днес на тази конференция има наистина много медици. Аз самата миналата година станах говорител на Forbes. По-миналата година получих награда за лидер на промяната в България. От 3 години водя предаване в по-точно рубрика по БНТ. И имам единствената българка, която е патентовала собствен спорт. И макар, че ме виждат така най-младото попълнение днес тук, минала съм си своя път. Трябваше да нямам деца. Тази диагноза ми сложиха на 16. В момента съм, както не виждате, в 7 месец трето дете. И казаха ми по същия начин, че ще стигна до парализа на крайниците, че не трябва да се движа. И още доста такива сериозни диагнози за едно момиче между, примерно там, 10 годишна и 16 годишна. Успях да намеря изцеление, така да кажа, в холистичната медицина и съм много щастлива, че днес мога да бъда полезна и да помагам конкретно с тези неща. По принцип презентацията на LibreOffice може за това да не тръгва, но е на PDF. И днес съм тук, за да ви споделя, не да се похваля, наистина да ви споделя какви резултати имам аз, както при деца, така при бремени, така при по-възрастни. И на самата презентация бях събрала резултати, които да ви покажа чисто медицински изследвания. Кой е най-младият ми пациент? Най-младият ми пациент е бебенце на 4 часа. И това бебенце беше родено с жълтеница, като съответно казаха на майката, че не трябва да го кърми, че трябва да е в кубиоз и така нататък. И беше много интересно, че всъщност след моя опит, енергия с партнер, Крой партнер и Дършан, основно за тях мога да ви разкажа, като на следващия ден тя ми пише съответно няма никакви проблеми, изписват ни, всичко е както трябва и даже не седя в кубиоз. Единственото, което направих е, че сложих коректните и правилни програми, които тя да може да пусне в болницата на детето. Случаите, за които много използвам, понеже дамата преди мен говори за деца, ще започна с това. Много вярвам, че майките наистина трябва да се грижат за себе си по време на бременността. Аз в момента в 7 месец съм качила 4 кг и 200 грама. И това не ми е първи опит, смисъл предния път по същия начин. И за да ми кажете, че генетично с първото дете не беше така. Нали, да има доказателства с него. Много хубави резултати има при аутизъм. Уникални резултати. Деца, с които не можете изобщо да комуникирате и правят така, бягат от точния контакт. Примерно искате да ги закачите на диагностиката и блъскат, че скъсат машината, кабели и така нататък. Буквално в рамките на 21 дни терапия от дома с партнера, детето на следващата сесия идва да ви прегърне. И гледа ви в очите директно, когато ви говори и почва да пита майката, защото преди това те бягат от контакта с майката. В смисъл, не задава въпроси, отговарят уклончиво, самоизолират се, искат да си правят сами неща. В следващия момент, след 21 дни терапия и убиване основно на паразити, между другото, и на неутрализиране на ваксината за морбили, детето почва да иска контакт, търси очния контакт на майката, задавай въпроси, нещо, което по принцип в медицината, знаете, отнема супер много време да стигнем то да пита и да търси. Обикновено ние търсим детето и го питаме, нали, нещо и ще се
се молим да ни отговорят. Оттам нататък при бременни. За хиперактивните деца, където споделихте, за хиперактивните деца, в мига, който се убие ламблия и острици, децата стават ангели, стават толкова спокойни. Злоядите деца, където казват, това не го искам, онова, и броколи и разни такива неща, почват да търсят тези храни, почват да искат, даже дете, което не може да си направи фокуса, почва да реди пъзели, почва да иска да рисува, довършва картините, махат тези драсканици, където са. Стават много работила съм с много деца, които в училище казват, нали, ама те не може да им запазите вниманието, те са лоши ученици. Няма лоши ученици. Всички деца са прекрасни. Ние, в който се махнат паразитите, които ги карат да са хиперактивни, ние, в който се махнат гъбите, които ги карат да искат да ядат много захар и сладко, знаете, тази захар трябва да се изразходи в крайна сметка някъде, нали? В мига, в който се изчисти тялото, детето има толкова хубава концентрация, толкова внимателно и всички тези епитети, които му слагат, те просто изчезват. Друго нещо, което много помага при децата, е когато видим, примерно, че се гризат ногтите и тези, където постоянно чопят. В мига, в който отново убием паразитите, защото знаете, паразитите ни карат да се чешем от дупето, да се закачаме и след това да си гризем ногтите. Видим ли дете, което прави това нещо, автоматично да има паразити. Най-често острици или глисти от дадените хелминти. И в мига, който ние ги изчистим, то спира този нервен пристъп, знаете, че през пръстите, нали, когато кожата е наранена, след това влизат много по-лесно останалите инфекции. Много повече боледуват тези деца, защото пипат вратата, после си лапнат ръката, вируси, инфекции, всичко влиза и после детето ми носи боледува. Деца, където имаме уникални резултати при деца, където имат много сериозни алергии, било астми, било когато имат проблеми с храносмилателна система и правят примерно алергия конкретно към дадена храна. Няма да забравя 5-годишно детенце, което вече не беше останало какво да яде. В смисъл, ядеше наистина 4-5 храни, беше станало щекичка и майка му се чудеше просто какво да му сготви, за да може детето да яде и да не... Представете си как се чувства едно дете, което вижда другите как ядат всичко, а то може да изяде само варени картофи, ориз, предпечен хляб и конкретно месо приготвено на пара. Това е много голям минус за самото дете. Извинявайте, самото детенце. И е много интересно как в мига, който се оправи храносмилателна система, по чудо всички алергии изчезват и може да яде абсолютно всичко в рамките на 21 дена, започва да яде. И това са едни резултати, които аз пак казвам, много се радвам, че на тази конференция присъстват доктори, защото когато започна да говоря за биорезонанса, всички доктори, които аз съм срещала, бяха в ущърб на тези технологии, така че искрено се радвам. И сега искам да ви покажа няколко, само ако ми кажеш как и работи, ляво ясно. Искаш ли ти да ми ги сменяш? Няма проблем. Това са резултати, може би на телевизорите ще виждате по-хубаво, подчертала съм ги с червено. Това е момиченце на 16 години и е много тъжно, че в последно време, не знам вие случаите, с които работите, в последно време много често момичета на 12, на 14, на 16 развиват кисти. И за ендометриоза, поликистозни яйчници, изобщо. И това, което ми прави впечатление, че първото нещо, което се препоръчва, не знам дали виждате хубаво, е директно отстраняване и операция. Това дете беше изпаднало в паник и в ужас от това, че те ще нарушат целостта му и съответно, че трябва да се подложи на тази интервенция. Ще ми дадеш ли следващия слайд? Като при нея кистата не е предния. Така, това всъщност е киста 52 мм, 5 см и 2 мм. Съответно, в рамките на 3 месеца изчезна напълно. Дайте ми, който е за нея. Не е ли по-добре да се изгаси тези светла, да се види екранът? Не се гледа най-добре екрана. Не знам дали ги виждате хубаво. Но може да видите подчертаното с червено е, че не се изолира и че няма налична съответно киста. Това е за 3 месеца. Като
постигам всъщност тези резултати? Аз съчетавам биорезонанса, корекцията на вода, това, което казахме. Много често хората не пият достатъчно вода, включително и подрастващите, или не я усвояват съответно заради някакви инфекции и патогени. Корекция на храна задължително. Ако храната не се пипне, аминокиселини, микро, макронутриенти, витамини няма. Откъде тялото да вземе ресурса, за да може да оправи случващото се вътре? И много пъти може да намерим в интернет как клиенти казват: бил съм на биорезонанс някъде, няма ефект. Няма ефект, защото само се прави терапия на патогените, а ресурса да се възстанови тялото го няма. И в един момент ние си хващаме следващия патоген, следващия на нон-стоп едно колело. Или примерно се получават някакви лечебни кризи, по-сериозни. А истината е, че просто тялото няма ресурс. Ако му дадем ресурс, то ще може да се възстанови при премахване на патогени. Дай ми следващия слайд. Това е дама, която, тъй като вчера вечерта правих презентацията, свързах се вчера с нея да ми изпрати снимки. Всъщност това е отзива на майката и на дъщерята, извинявайте. Може да видите колко са щастливи, че операцията, нали, е отменена. Дай ми следващия. Дама на 54, това е дама, която искаха да оперират, защото вече матката се виждаше отвънка и съответно матката беше модифицирана, много увеличена, много твърда, както виждате отляво. Тя казва сама: напипвам нещо, което не би трябвало да е там, е много твърдо, болеше я, не можеше да става, да ляга, горе-долу 7 месец, нещо такова. И съответно тук датата е 28.6. започва терапия с биорезонанс. И съответно горе може да видите на 10 септември, къде ми е писала, че матката е прибрана, миомата е свалена и туморните маркери вече са отрицателни. И съответно лекарите казват: няма нужда от операция, може спокойно просто да се наблюдава дали ще се досвие сама. Дай следващия. Това е дама на 64 години. Мога да кажа, че може би най-сложният ми казус, защото всъщност преди има рак. И тя беше моя клиентка, която дойде и каза: не искам да се оперирам. Моята баба почина от рак дебелото черво. И то мога да кажа, че беше много дълъг процеса на изчистване, оперативни грешки, забравяне на марни инструменти, какво ли не беше вътре в тялото й. И съответно тогава бях много малка. Това се случва, бях на 20-22 години. Още не знаех това, което в момента е в главата ми. И когато дамата дойде и каза: не съм работила с такъв случай, но ако искаш, мога да опитам. Не мога да обещая какво ще се случи. Съответно, лекарите й бяха казали, че също не могат да дадат гаранция дали ще успее да се изчисти, какво, как. И тя предпочете да се довери на мен в случая. Не знам поради каква причина, дали от страх. И тук може да видите 4-5 см, около 4-5 см по задната стена и лява стена съответно има огнища, тежкостепенни епителна дисплазия. Съответно и бяха казали, че най-вероятно ще станат разсейки, че трябва да се отреже по-голяма част. Дай следващия. И започваме корекция с всички тези неща, които ви казвам, включително с упражнения. Това, което аз видях е, че ако пускам биорезонанса на непипна стойката, реално, ако аз съм изгърбена, претоварвам черния дроб, той няма да може да ме чисти и съответно отново влизам в един затворен цикъл. Затова трябва да се погледне стойката на човека, дали главата му е горе, щитовидната жлеза къде е, съответно ендокринни жлези, бъбреци, черен дроб, панкреас и така нататък. С нея коригирахме и стойка и съответно виждате, че тук от 5 см подчертаното пише 19, в смисъл 1,9. От 5 см в рамките на един месец, буквално 32 дена, намаля от 5 на 1,9. Без някакви сериозни интервенции у дома, в спокойно състояние. Дай ми следващия. Обаче какво се случва, когато тя вижда, че почна да намаля и се успокоява и спира да прави всичко заедно, прави само някои неща. Почва да се увеличава обратно. И може да видите как отива на 2,1, съответно в рамките на следващите 2 месеца обаче. Дай ми пак следващия. След още 3 месеца пише: няма данни за туморни образования.
Съответно, тя вижда, че трябва да прави всичко комплексно и какъв е ефектът, когато и вода, и храна, и стойка, и сън, и навици, стрес, психосоматика, което споделихте, и съответно го изчистихме напълно. Така че това мога да кажа, че ми е най-тежкият случай. Давайте. Това е една дама, на която помогнах преди да започна да се занимавам с биорезонанс, с всички неща без биорезонанс. Но отне доста време. Сложила съм нея, просто защото нямах готова снимка, която да ви покажа на този слайд. Но имаме вече над 300 бебета, които са видяли бял свят след неуспешни процедури в витро и майките са износили здраво бебе по най-естествения и нормален начин и забременяването е било естествено. И всички, между другото, спазвайки, като чистим преди да забременят с биорезонанс, по време на бременността аз лично не им давам да използват. Единствено, което могат да правят е, даже бутилката е долу до стола ми, в стъклена бутилка да си кодират от партнерите, примерно гъби база или бактерии база, защото, както знаете, 6, 7 месец, 8 бременните сме податливи на гъбични инфекции. И оттам се казва, трябва секцио, защото има инвазии от гъбички, има много силни инфекции. Истината е, че в рамките на 7-10 дена пиене на вода тези инфекции изчезват. И течението спира, и всички неразположения, и бебето може да се роди напълно нормално. И ето още едно нещо, което аз съм много благодарна много изобщо, че могат да спестят тази операция и на бебето, и на майката. Давайте. Силните резултати, в кои случаи аз самата съм имала. Много резултати имаме при Хашимото, при базетова болест, при изобщо увеличаване на жлезата, при възли по жлезата. Като там обаче, признавам си, че задължително използвам и остеопатия. Задължително физиотерапевтични методи, корекция на стойка, остеопатия, за да може директно да повлияе на самата жлеза. И в рамките буквално на 2 до 3 месеца жлезата влиза в норма, ТСХ отива в норма и съответно всички хормони се балансират. Като много често всъщност проблема с щитовидната жлеза изобщо не почва от там, изключвам ако има Епштайн-Бар вирус, нали, директно или една-две бактерии, които я обичат, най-често почват гинекологи. Много не се говори за женската хигиена, женското здраве и как всъщност е отговорност на жената, но и на партньора, а не само нейни. Подагра, уникални резултати в рамките на 21 дена сме имали случаи, в които краката буквално може да се види лимфата как изтича през кожата. За 21 дена кожата се регенерира и всичко изчезва. Но отново храна, вода, стойка, движение трябва да има. В тези случаи много използвам отново за кодираме вода и човека пръска на ранената кожа, където в случая има някакви усложнения. По същия начин при незарастващи рани много добре действа, когато се използва директна кодировка. Наднормени килограми. Най-често това са гъби в организма и съответно претоварен черен дроб от токсините или вече повече патогени в кръвоснабдителна система. Така че килограмите слизат прекрасно надолу. Инсулиновата резистентност, диабет, костните проблеми, както казахме в началото, алергии, проблеми с кръвоснабдителна система, с паник атаки, с съпруга ми имахме уникални резултати, може би преди 4-5 години бяха. Дама, която не беше излизала 10 години от вкъщи и не можеше да излезе през вратата си входната, за да стигне до асансьора. Имаме няколко такива случаи, едната беше 8 години, другата 10, при което идва и тогава използвахме агапит. Матрака, не посмяхме да й дадем терапия за вкъщи, защото искахме да видим какво се случва и как се случва, по-точно той искаше да е сигурен, за което съм благодарна. Дамата още на края на първата седмица, буквално бяха минали няколко дни изчистване от острици, от много паразити, имаше основно паразити, особено малките причиняват паник атаки. Буквално на края на седмицата дойде в кабинета ни с една такава голяма кошница и беше казала, че близо час е била сама в голям супермаркет. Знаете какви хора има и колко много и енергетиката каква е.
и беше избрала плод по плод какво да ни донесе. Човек, който 3 пъти си отменя консултациите при нас, защото не може да стигне до колата си или в колата получава паника атака по пътя, докато мъже шофира. И просто тогава бях, нали, вау! Защото преди това паника атака съм повлияла доста бавно, основно с дихателни практики, с мисъл, нали, да може да се превъзмогне с констелации, психотерапия и така нататък. Безплодието го споменахме по-рано и както и още много, много други. Така че идеята ми днес тук беше и защо всъщност споделям тези случаи. Може да дадеш на последния, благодаря ти. Защо дойдох и споделям тези случаи? Това казвам, след няколко седмици буквално излизам в майчинство и имам една надежда в себе си. Все повече хора ще видят силата в биорезонанс. Все повече хора ще почнат да го използват кадърно и да разбират какво правят, как нареждат програмите. И че някакси клъцни с режи, хирургията, химията, която изпиваме, някакси ще се промени към една по-здравословна осъзнатост в съзнанието на хората. И съм много благодарна и на Сергей, и на прекрасната му съпруга, и на Овия, и на всички хора, които всъщност участват в разработките им. Че сигурна съм, че и те са се сблъсквали с негативизъм, нали, това за какво ще го правиш, и това не работи, и това е измислено и така нататък. Идеята е благодарим, че са продължили, че са го създали по начина, по който е познато днес. И използвайте. Наистина имате нещо, което е като супер сила в ръцете ви. Поделяйте, използвайте и помагаме на хората да бъдат по-здрави и по-осъзнати. Благодаря.